Започнало е бъркаш, да стане равномерно. Дали не е пуснала работа? Не, къде мириш на карамел? Да. Виж телефон. Виж кога стига да ми харесва това момента. Можем да се сложим ребрата. Не може ли да Да. И не само той. Нямаме много да. Да, по последния начин. Бързата техника е изключена форма, слагам гореща вода, бялата вода ще излее в една тръбичка, имаме на дъното на формата и от самата пара ще имаме хем влага, хем температура до 40 градуса, което е най-прекрасното за маята на оператора. Колко време ще е? От 40 минути. Иначе обикновеното вкасване около 2 часа. Зависи колко ти е активна маята всъщност. Там сме почти готови. И сега ви обещах да направя и едни братни пържоли в една обикновена голема марината. Следната марината ще я приготвим на 1 литър вода. Ще сложим 60 грама морска сол. Мисля, че карамел вече е готов. 60 грама морска Карамела. Мисля, че е готов. Карамел е готов. Дърни го да стираме. Ето още една идея. Виждате ли, има зрънца отстрани на разтопени? Да. И още се вижда, че може една идея по-тъмна. Добре. След малко ще го дръпнем от огъня, ще добавим виното, виж се дръпнете и тогава ще сложим и лъжица масло. Пак ще го върнем, за да ни е по-течно, да стане кора след това. Почти сме готови. Това е оптималният момент за карамела. Дръпни го настрани, дръпни си и ти. Парата по-скоро е. Да. Тя може да го върнеш пак, но мало и пак не се изградиш. И слагаме колко една лъжица, колко пишеш. След като стане помагена консистенция, ще изсипем тук вътре карамела и върху него ще сложим бекона и върху него ще сложим сиреса. Можем да се забъркаме вече. Ще ги отворите ли? И да видим колко са забели. Вода в количката за формата и да не включва. Но ако включите формата, бъдат да се специалните столки. Още малко тя да се редуцира. Налей го. Ето колко са големи силите. Трябва да ги разцепваме. По-скоро да натиснем много. Ага.